И здравейте, днеска сте в новия клип на Трикскарч. Извинявай, че не бяхме да направим още клипове, но много съжалявам. Брат ми не искаш да прави клип. И така. Но се извинявам ужасно много. Сега ще направя трика. И здравейте! Това са картите, които ще използвам за цепенето. Но не знам дали ще се справя сега или никога. Това сега ще... Сега дръжте го така. Слагаш сякаш на телефон. Слагаш половината от картите от там. След това натискаш ето от тук. След това ето така правиш и виж пръстите ми от тук. Как се сгъват картите. И другото трябва да се стиска. И да го разцепиш по друг начин. Ето. Така. Сега ето така. Вижте, ето така. Падна ми една карта, но после ще я взема. И докато беше преди малко е така. Ще го направя отново. И така. И тук трябва да е една или две карти. Ето така трябва да се получи. Иначе горе-долу се разбърка. Беше тук А, сега е 7. И виж как е. Сякаш съм ги смесил от друг начин. Ето го. Ето е тази магия да се премести ато. Това е много лесно. Лесна магия е. Ето тук се премести ато. Трик за ато. Ето ги това. Къде отидем? Тройките и двойките. Четвърките, петиците. Ето ги шестиците. Ето и дамата. Джокерите, двойките, тройките. Двойките, тройките би било да бъдат в началното поле на ато. Значи, беше на А. Карта каро. След това като го размесих, стана картата ето тук. Сега ти размесваш, става ето така. От другата страна. Значи,
защо гледаш това? Гледай сега. Гледайте. Разбъркал го и отново е така. Но миналия път беше по друг начин. Нали тук бяха само ласаци. Сега са дами. Ето ги двата. Другия. Може да е при тях, само че не съм го видял. Да, ето го. При тях сака. Иначе беше по принцип с карото. И тук беше не размешено, а беше по друг начин. Това е магия. Или не е магия, не знам. За вас, ако не е магия. Добре. Сега след малко ще свършим клипа. И това бяха магиите за днеска. Моля ви, пишете в коментарите. Абонирайте се, ако ви е харесало, го харесайте. Моля ви, пишете в коментарите. И чао!